Хей! Здравейте всички! Днес ще си учим за this is, that is and it is. Защото много хора ми задават въпроса кога се използва this is и кога се използва that is или that's, както в съкратената форма в разговорната реч се употребява. И също it's. Много пъти на въпроса, първите неща, които човек учи на английски е this is a pen, това е химикалка, или this is a book, това е книга. Едно от първите начини, по които го казваме, но същото нещо може да бъде казано и с it's. It's a pen, it's a book. Книга е, химикалка е. Когато е с it's, по-скоро в моето усещане съответства на българското книга е. Какво е това? Книга е. Какво е? Книга е, за разлика от това е книга. This is a book. Но двете се използват по един и същ начин. Могат да бъдат използвани, когато някой пита What is this? It's a book. Може и така да отговорите. Какво е това? It's a book. Книга е. Това искам да кажа. Сега... оттам насетне that is, that's или this is. По повечето учебници, това е едно от първите неща, първите уроци, които се учат, за разликата между this is и that is. И ги дават с едни пръстчета, които сочат и дават this is го посочват за нещо ето тук. И на български повечето речници го превеждат това е. Докато that is го превеждат като онова е. И дава пръстчето, че сочи надалеч. Така ги обясняват в повечето учебници. Пръста как сочи надалеч. Но това е и така, и не е така. Това, което that is, е онова е. Обаче на български онова не се използва толкова често, колкото това е. На български някак си използваме това е за неща, които са близо и ги сочим тук пред нас, държим ги в ръцете си, облекли сме ги. И понякога говорим и за нещо ей там. Този стол е там, който е зад мене. Този стол е там. Онзи на български е доста по-далеч. Това хем е много лесна граматика и самите структури са много лесни, като изречения that is и this is. Хем тънкостта при това да се разграничи, кога да ползвате that is и кога this is, е много малка и понякога не е ясна. Понякога може да се каже и едното, и другото. И затова цяла седмица ще си ги разглеждаме. Днес ще разгледаме this is, that is, утре ще разгледаме these are, those are, които са за множественото число, тези са, онези са. И в сряда ще си направим въпроси, как да опресуваме въпроси с тях. Значи, ако някой ви подава нещо, спокойно може да кажете или ви сипват, наливат ви нещо и искате да кажете, това е достатъчно. Може да го кажете и по трите начина. This is enough, thank you. This is enough, thank you. That's enough, thank you. That's enough, thank you. Or it's enough, thank you. Виждате, че тук няма разлика между тези трите. И често пъти ще видите как се употребява едното и другото. Сега, насочваме си вниманието към this is и that is. Значи, когато говорим за this is, нещото е със сигурност пред нас. Виждаме го, това е, държим го, може да сме го облякли, в непосредствена близост е до нас, This, това дава близост. That is, нещото е някакси отдалечено от нас с that. Така ще го усещате, that. Може да говорим за нещо, което не е въобще при нас. Както е тук в този пример. She bought a new phone for £1,000. That's a lot of money. She bought a new phone for £1,000. That's a lot of money. Това са много пари. Тя си купи нов телефон за £1000. Това са много пари в този телефон. That's a lot of money. Значи, когато коментирате върху нещо, което не е при вас, нещо, за което говорим, че някой го е направил, обикновено използваме that's.
Но пак казвам, не се притеснявайте, дори да ги разминете някога, не е толкова фатално. Ако се явявате на изпит или вземате изпит, там са ясно посочени. Тогава, нали, те ги дават нещото, което го държите, винаги ви го дават за that's, непосредствено. А за that, за this. А за that го давате и така, че сочиш надалеч. Че нещото е далеч, тогава ще бъде that's. Но когато нещото е покрай тебе, нали, тогава идва объркването, защото за някои хора е близо, за някой е далеч, и затова всеки употребява което му дойде. Okay, so that's a lot of money, когато говорим за нещо не при нас. А примерно аз подавам пари, подавам ти 10 паунда да ми купиш нещо, едно пакетче дъвки. That's too much. Или this is too much. It's too much. Виждате, че тук може да употребите което поискате. Когато парите, нали, някой ги подава. That's too much. This is too much. It's too much. Може би още не сте ги хванали, може би много е особено. Но понеже много хора ме питат, аз тази тема избягвах, защото за начинаещите не искам да ви обърквам, но много хора питат, защото чуват и двете и трябва да ви дам някакъв отговор. Okay? Гледате към нещо хубаво. That's really pretty. That's really pretty. Or this is really pretty. It's really pretty. И трите са окей. Wow, it's really pretty. That's really pretty. Or this is really pretty. Okay? Сега пуловер. Облекли сте пуловер. Когато облекли сте го, то е върху вас. Когато нещо е върху вас или го държите, обикновено ще използваме this. This sweater is too thick. This sweater is too thick. Or this coat is too thin, ако сте го облекли, това пълто. Ако не сте го облекли, е там някъде закачено на закачалката, някой отива да го, ще ви го подава, нали? That coat is too thin. That coat is too thin. Okay? Значи, thick и thin. Тук опитвам се да включвам малко нови думички. Thick е дебел за дреха. Дебел. Thick. Thin е тънък за дреха. Thin. Okay? So, this sweater is too thick. Този пуловер е много прекалено дебел. Облекли сте го. That coat is too thin. Онова пълто е прекалено тънко. Дай ми нещо друго. Онова там. Може да го преведете онова, но може да кажете и това. Това пълто е прекалено тънко. Виждате, че на български и това и онова са окей за неща, които са далечни. Но на английски, когато нещото е далечно, не е върху вас, не сте го облекли, предпочитат that. Okay? Вътре в сграда сме. В някаква сграда се намираме вътре. Значи сме вътре в нея. This building is really small. This building is really small. Тази сграда е прекалено малка. Гледаме към сградата. Тя е пред нас на някакво разстояние. Примерно през пътя от среща. That building over there is enormous. That building over there is enormous. Тази сграда там е огромна. Може да кажете и онази сграда е там. Нали? That може да го преведете както ви се иска. Можете като тази, можете и като онази. Вау, тази сграда е огромна. И стоите и гледате нали, от другата страна на пътя. Тази сграда там. Okay. This knot is a bit loose. This knot is a bit loose. This shoe is a bit tight. Okay? Knot е възел. Може да е възел на много неща. Възел на вратовръзка, на обувки, So, knot. Възел. Някой бе направил възел. Този възел е малко хлабав. Loose. Тук съм ви дала още две думички да си научите, ако не знаете. Loose е хлабав. Tight е стегнат. Може да се използва за дрехи, за всичко, което се напасва едно в друго или по някакъв начин. Е хлабав, може да е хлабаво или пък не. So, this knot is a bit loose. Да гледате го възел, нали, завързан. Този възел е хлабав. Обули сте обувката на кръка ви. This shoe is a bit tight. Тази обувка е малко стегната. This shoe is a bit tight. Okay? I'm making a big mess here. Вие казвате. I'm making a big mess here. That's obvious. Or it's obvious. Когато някой коментира за нещо, което вие правите, значи не е за самия вас, или някой друг го казва. Правя голяма бъркотия тук. Много разхвърлям. И вие казвате, that's obvious, or it's obvious. Очевидно е. Защото, нали,
има някакво разстояние, има отдалеченост между вас и човека. Ако искате да си видите още употреби на it's, понеже it's има други употреби, ще сложа линкчета към този урок в сайта. Може да си натиснете на тях и да видите други употреби на it's. За сега това оставям за this is, that is. Надявам се да не съм ви объркала повече, отколкото преди да изгледате урока. Добре, чао!